Вече снимам? Да. Ето. Играй нещо. Да, бе. О, майко, да са ми. Здравейте, хора! Днес ще играя Грани. Ма на екстрим. Оф, не. На изи. Айде, ставам от леглото. Айде, Гранушка, къде си? Гранушка, къде си? Къде си, ма тъпо? Лайно. Сега ще видиш ти. Гранушка, къде си? Гранушка. Паднах, бракле. Видя ли как паднах? Да. Отрипа се. Лева, вашата мама, лева. Паднаха ти вон с колелото. Грани, къде си? Баща ти дойди, Дони. Малко ме. Грани! Грани, къде си? Затъжих се за тебе, къде си? Грани! Грани, къде си се загубила? Да не си избягала? Ето я. Гранушка, здравей! Гранушка, какво става? Добре ли си? Гранушка? Я по-полека, бе. Ко ме гледаш? Кисел майно. Ко е задник? Ко ме гледаш? Изтъклени от... Травестик. Ти за къв се мислиш? Не можеш да ме хванеш, батик бавния. Глей го. Грани. Хайде, бе. Нали си толкова отворена? Хайде, хвани, бе. Хайде, бе. Това съм бухал, къде е, бе? Хайде. Сега да те видим. Гранушка, хайде, къде? Тука или тука? Там, добре. Свиня мръсна. Ти си свиня, дебело. Подигравка. Долен перал. Дебела. Стига. Дебела свиня. Не. Хвана ме тази дебела свиня. Чакай.